Значи, ще го повторя. Ако ние искаме да разпознаваме гласа на някого около нас, примерно на Севгюл, ако искаме да разпознаваме нейния глас, ние трябва да имаме взаимоотношения с нея. Трябва от време на време да й се обаждаме как си, какво става, какво е положението. И така ние полека-лека имаме ще имаме взаимоотношения с нея и така ние ще можем да разпознаваме нейния глас. Ако, примерно, чуваме само един път в годината, вероятно и да забравяме как е звучал гласа й. Същото и със Святия Дух. Ако искаме да разпознаваме Неговия глас, трябва да се приближаваме към Него, да имаме взаимоотношения ежедневни с Него. Нали, взаимоотношения говоря, примерно, молитва. В молитва. Господи, така и така, не само, примерно, молитвата да не е само искам това, дай ми това, нали, и така нататък. Но молитва, която отваряш Библията, отваряш един псалм, да кажем, и започваш да се молиш върху този псалм. Обичам те, Господи, както казва Давид. Или ти си моя канара. Този, който живее под покрива на Всевишния, той ще обитава под сянката на Всемогъщия. Започваш да четеш тези прекрасни слова, започваш да навлизаш, започваш да отдаваш почит, хвала на Господа, на царя на царете, да се покланяш. И полека-лека той започва пък да те води в посока, в която трябва да се молиш. Напомня ти някои неща. Най-вече, значи, когато сме в молитва, хубаво е да започнем. Аз, например, предпочитам тишината, нали? Но много от хората обичат да има хваление, което е много добре. Пускаш си, примерно, хваление. Започваш да го хвалиш в началото. Почваш да му се покланяш. Да му благодариш. Много е важно да му благодариме на Господа. Да сме благодарни за всичко това, което Той е направил за нас. И постепенно ти чувстваш как навлизаш в присъствието. Присъствието започва да идва. Господ почва да те посещава. И той почва сега, примерно ти си искал да се молиш за нещо, обаче той ти показва да се помолиш за друго нещо. Насочва вниманието ти в друга посока. Хубаво е да последваш тази посока. Започваш да се молиш. Примерно той ти напомня да се помолиш за някой болен или за някой, който даже не си се сещал скоро, нали? Обаче изведнъж в молитва ти идва неговия образ. Много е вероятно Святия Дух да те води и да се помолиш за този човек. След това пък той те води в друга посока. Отново се връщаш към Божието Слово, към псалма, да кажем, който четеш. Бог ти показва нещо друго, за твоето семейство, да кажем. После за работата ти. Или ти показва някои скрити грехове, започва, които ти даже си забравил, обаче в един момент Святия Дух ги изкарва наяве, за да може ти да се очистиш от тях. И така молитвата започва да става богата, започва едно взаимоотношение, започва като едно пътешествие, пътуване със Святия Дух в духа. И полека-лека ти започваш, в един момент вече започваш да усещаш, че, нали, примерно е минал един час или повече дори, и започваш да усещаш, че вече молитвата попривършва, благодариш на Господа и излизаш от молитвата, обаче през целия ден се стараеш да си в контакт с Господа. Не свършваш молитвата, айде край, вече друг живот. Не, пребъдваш си, размишляваш си. Ти самия можеш, примерно, ако мисълта ти се отвлече в някаква лоша посока, коригираш. Ами, нека да си спомня сега какво пишеше там, или какво чух в църквата, или какво ми каза еди кой си брат, примерно в добра посока, нали,
става въпрос върху Божието Слово, започваш да разсъждаваш, мисълта ти веднага се променя. Ето пак и влизаш в духа отново. Нали? Гледаш постоянно да си в контакт, да не излизаш от това присъствие. След това също е много важно, преди да си легнеме, преди да заспиме, да се помолим поне малко, да почетеме пак нещо, защото после колко часа там ние спиме, нали? Обаче тялото ни спи, но душата не спи. И през нощта да се молиме Господ да ни говори, не да сънуваме глупости и такива неща, нали? На мене много често ми се случва дори да се боря на сън. Понякога, нали, когато ти пребъдваш в Господа, ти започваш да ставаш на штрек дори през нощта. Ако сънуваш нещо, кошмар, примерно, или някакъв страшен сън, или нещо такова, често ми се е случвало в името на Исус Христос да го гоня, нали, това нещо, това нападение от дявола. И действително се прекратява. После идва сън, който е от Господа. И така. Просто 24 часа имаме на разположение да се стараеме да бъдем в Божието присъствие. И това не може някой да те научи специално, ако ти самия не започнеш да търсиш тая посока. Ако ти самия не започнеш да жадуваш за това. Искам да ви кажа, че Аврам, примерно, Аврам, той е излязъл абсолютно от един езически град. Нито е познавал Господа, нито е знаел, обаче явно в него имало глад и жажда за Бога. И той е търсил, то тогава не е имало и Библия, нали? Това е било кога? Много отдавна. Обаче той е търсил, жадувал, и Господ полека-лека е започнал да му говори. До такава степен, че той става приятел, наречен е приятел на Бога. Така че всичко зависи от нашето желание и разположение на сърцето ни. Това е.